Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Христо Пацев пита какво се случва с филма за Михаел Шумахер, който се подготвя през последните години, но поради някаква причина представеното му беше отложено два пъти. Възможно ли да изчакват, за да ни зарадват с някоя добра новина? Да, разбира се, че всичко е възможно. В крайна сметка, мисля, че този филм, върху който работят наистина много добри кинематографисти от една страна, с прякото съдействие на Жан Тот, на Рос Браун, ще разказва по-скоро за това, което беше Михаел Шумахер. Не знам дали е свързано по един или по друг начин всичко с състоянието му в момента. Появиха се поредните спекулации за кондицията, в която той се намира. Не знам доколко те са верни. Мисля, че сме отговарили наведнъж на тези въпроси. В крайна сметка, в Формула 1, в самия падок е нещо като неписано правило да не се говори по тази тема, да не се задават въпроси на Мик в тази връзка, нито на майка му Корина, която миналата година, примерно, беше на част от състезанията, въпреки пандемията, затворения падок и многото странични обстоятелства, които се пръстваха всяко едно състезание. Непосредствено до Мик е и Сабина Кем, която също е едва ли не вече част от семейството, но те също стават в страни темата и да видим какво в крайна сметка ще бъде направено, какъв продукт ще излезе, дали това е свързано с едно евентуално появяване или най-малкото дори видеоконферентна връзка или каквото иде с самия Михал. Трудно може да се каже, нямам никаква допълнителна информация по този въпрос. Очакват се доста филми, свързани с Формула 1. Очаква се един интересен филм, примерно за Енцо Ферари, на базата на книгата, която ние миналата година направихме за историята, за живота на Енцо Ферари. Тъй, че ще има какво да се гледа. Хората, разбира се, следят с огромен интерес Netflix, сериите от миналата година, т.е. сериите, свързани с шампионата през миналата година. В очакване сме, действително, да започнат да се появяват всички тези филми съвсем, съвсем скоро. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.